не е вярно. Защото това е някакъв час, 18 часа пише. Айде, Вилко. Ей, кай, там излезна, бе. А, то си. Oh,
Видиш как го дърпа. Ма нали трябва да се дърпа? Hvala igrave. Hey, Tegli. Бягай, бягай, Коце! Как ти издърпва, не мога да видя къде учива тая топка на камерата. Там не то не живет.
Не, бе, май същото, така ще е по-голямо. Ма много странна настилка. Виша. Бува, е мекичка. Не, ма виша, бе. Много е странна. Защото в ти рисковани подавания прави. Ма много странна. После му е прескрачова и они го надбяга. А, не. Не, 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 той скочи. Лохто май. Не знам. Или 12, или за Берой. Един. Сбъркаха. Те са на много куш, брат, и пропазва. Айде за учени. Ей го, Миро, Миро. Yeah.
Браво. Верни му. Вътре. Чакай, не пише минутата. А? Минутите къде ги пише? Е, тука ли? 7... Това нещо друго е. Колко време са записвали? Да. Това нещо друго, виж 17 часа 31 минути. Това да не е часа, какво е това? Браво на тот, който изби. Браво, Петя, нищо. Не. То не се мърда, това си е направено. Пред нас е 9-ти. Една позиция пред нас. Те не са много. Виж какви грешки правят. Не се оглуши. Бравца. Браво, нищо. Браво. Карахма само ние май нямаме такава. Да.
добра, перфектно. Ej, Jačo, já o tím vždy ještě botal. Kde? No, dol. Dol? Da, ještě zamrzne. Vlastně to jak skočí, to je. Ono bude, já jsem viděl. Skočí na bojně, viděl? No, já jsem čas skočí na bojně, jak bude skočit. A on je cigana, velkou udari půval, ne? Ne, ne. On je cigana, nějakou udari, stukat. Neznám. Neznám. Ještě na prvé tyk slizem. Bravo, Paskalev. Teď, teď. Daj napřed, bej. Кой вика? То мог са такова. Глупа ви е. Васил, Васил. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай напред. Дай. Как зумно на Максе? Это не мой поч. Не мой цель. Как не мой? Ему спать на уши. Ай, ай, я бишь. Бат, остыся. Домой свою десечку. Браво. Вкусно? Ай, уши. Вкусно фауля? А, Йоску ли влезла? Ты не видели? Не. Ширины не могу бутнуть. Это картача. Давай, давай. Выиграем близко. О, выиграем спокойно. Ну, Глеб, пускай окопай. Пускай, ну, два, два. Nesam dobar operator. Gdje? Davaj! Atka puleži tamo. Fal. Как бяга. Какого куста вот мачо?
матч почне 12:00. Нещо духто да ме напълни мене. Още ни ти е минал това духто. Де я знам, брат. Глезна ми, минала сега, духто беше ме заболил. Качето е духто, бе явно.